Мислите ли, че при терапевтите всичко е мед и масло, щастливи са, винаги са на 6, живота им се развива по уникален начин, имат всичко това, което искат? Нека да разбием този мит. Здравейте, казвам се Деница Владимирова, тета практик констелатори, практик по акашови записи. И ние сме хора като вас. Единствената разлика от нас, терапевтите, и вас, които нямате инструментите да си помогнете, е тази, че ние имаме инструментите и когато нещо негативно се случва в нашия живот, ние чрез инструментите, които сме учили или са ни дадени свише, си помагаме, за да не стоим в болката и страданието. Това е разликата, а не, че ние не минаваме през нашите си борби, през нашите си дилеми, през нашите си трудности. И нека сега ви разкажа малко лична история. В живота ми доста често се случва така, че скачам от ниво на ниво. И всяко скачане от ниво на ниво ме свързва и среща с различни трудности. Но както казах, аз не се предавам. Аз не се предавам, а търся начин да освободя това нещо. Нашето израстване, скъпи приятели, е свързано с трудности. Кой каквото иска да ви казва. Но тук обичам да казвам, че нашият избор е дали да израстваме през болката и страданието или да намерим метода и инструмента, който да ни помогне да израснем без тази болка и страдание. Та нека да ви разкажа. Дълго време имах в личния ми живот големи затруднения и търсех причината, каква е тя. И я открих. Отгоре, от висшите светли сили ми се пусна един уникален нов метод, който вече прилагам в личните си сесии с моите клиенти, в който вечерта освободих дадени обети, свързани с нещата от личния ми живот, и на другата сутрин получих своето проявление. Да, всичко се случва с лекота. Така че инструментите ги имаме, но не казваме, че ние не минаваме през болката и страданието. Ние минаваме по-лесно, защото имаме начин. И когато нещо в живота ми не се случва окей, аз търся причината. Не търся причината отвън, а търся причината вътре в себе си и чрез инструментите, които имам, и чрез най-новия метод, метода на трансформацията, в който тепърва ще ви запознавам, променям живота си. Така че, скъпи приятели, не мислете, че за нас, терапевтите и хората, които работят със себе си, психолозите, всичко е прекрасно. Но ние знаем как да минем по-лесно през това нещо. Прекрасен и благословен ден!